Диференцирането на минималната работна заплата според региона е стъпка в правилната посока, смята икономистът Лъчезар Богданов. Според него още по-добра мярка би било, ако изобщо се премахне минималното възнаграждение като задължение. Трябва да се диференцира. Даже аз си мисля, че има смисъл да се премахне минималната заплата за, примерно, общини с безработица над някаква стойност. Примерно, ако безработица в една община е над 30, 40 или 50%, нали, очевидно там никой не наема. Очевидно там няма бизнес, няма и сива икономика. Нали, някакви хора да плащат някакви огромни суми под масата, за разлика, разбира се, от други места. Идеята допълниха от Българската стопанска камара. Другият важен момент е дали, ако се мине към регионални минимални работни заплати, дали те да бъдат задължителни или да бъдат препоръчителни. Тоест, можем да кажем, за страната е задължителна минимална работна заплата.